Здравейте! Това е един сървър, реснат сигурно, не знам, 50 или 40 минути, даже и повече от това. И с мои приятели, преди беше много по-маняшки, отколкото сега, но не знам защо го реснаха. Админът не ми каза. И понеже го реснаха, сега няма нито една здрава от нашите къщи. И ние за 50 минути си направихме това, което успяхме. С мои приятели, още една групичка. Това е един от моите приятели, къщата му. Обаче той в момента не е на него в Майнкрафт. Даже той е само един, даже не знам дали е тук. Ето този Фата Winning. Ето го, на втората колонка, предпоследния. С него играем много, обаче в момента не си е на скайп. Даже той и аз не съм на скайп. Само с този, който се пише Джеруми, играем двамата днес. Другите може на другата поредица, утре, на втория епизод, като направя, да ги видите. С още мои много приятели, даже един може да дойде у нас. Ще правим малко комедия на Minecraft Single креатив и Survival мод с Too Many Items. В момента го нямам, но ще го дръпна. Ще правим комедии и клипчета, даже може и в този сервер с другите, да ще пусна колоните и да правим глупости, там, да се веселим. Но това ще бъде след като си направим къщите и се развием доста добре. Имам предвид, за сега не съм взел кой знае колко. Ще разгледате. Това е моята къща. Надявам се да ви хареса. Така. Ето това е всичко, което съм събрал. След малко ще ходя да копая. Нека първо да разгледаме. Сега ще отида при този мой приятел. Ох. Така. Ето, даже има Jobs. Jobs. Browse. Да. Ето. Аз съм джейнал като минър, билдър и фермер. Вижте. 7000, там, така. Като изкопая 3 купчета. Добре, не знам защо. Трябва да копам още доста. А сега. Ето, видяхте как става номерът. Много е лесно. Влизайте и вие, защото максимума хора, които са влизали тук, са само 60 човека. А сега сме... Ще ви кажа минутка. В описанието ще е IP-то, 27 човека, а през деня влизат към доста, имам предвид. Да, не сме само там колкото сме, ами сме обикновено към 43-44 човека и играем. Всички се събираме там, правим евенти, има джъмпи, обаче те, нали, реснаха сървъра и максимум след месец, седмица всичко ще е готово, както трябва на мястото си. Еран. И даже утре с моите приятели ще направим едно клипче. Ще е нещо подобно на комедия. Профилът в YouTube, който е първият Недялко Недялков, е на брат ми.
Аз се казвам между другото Стоян, но няма значение. А, в това. В прошлът, който бях качил Евротрук симулатора, който нещо му стана и не можах да го сложа, не можехте да го използвате, надявам се. Не знаех какво стана. И в който бях качил също и CS клиповете. Ако не си спомняте, Expect Unknown Kills и останалите. Надявам се да ви е харесало. Това беше от мен.